седмицата. Уникалният скален разбойшки манастир остана без игумен. Преди месеци почина отец Кирил, на който бе поверен манастирът. Свързахме се с отец Ангел Ангелов и Андрей Касабов, които са от Софийската митрополия, които заявиха, че са в процес на търсене на монах за святото място. Вижте какво ще казаха двамата. Няма още решение. Отец Кирил почина, Бог да го прости. Там е много тежък района и не знам владиката какво се разбрал с Иво, този от Гудеч, който е там в Свети Дух. За Свети Дух, да. Да, може би там този от Чепърленци, който и Иво така по някакъв начин да помагат горе. Но за сега още нямаме решение, защото няма подходящ човек. Няма човек, т.е. условията са трудни, така ли? Ами да, вие видите какво става. Той се разбра човека от там от студеното и му се просмукаха зърдите с влага и... Чухме какво казаха двете духовни лица. Колегата Методий Тодоров следи темата. Ти разговаря с отец Ангел и Андрей Касабов. Какво казаха те? Можем ли да припомним защо се стигна до търсене на нов монах? Каква е съдбата от тук нататък? Значи това наистина са здравей първостели, здравейте и на нашите зрители. Това са въпроси, които според мен се нуждаят от бързи отговори, защото съдбата на Разбойшкият манастир не е никак розова за сега. А пък смятам, че Разбойшкият манастир е така едно богатство, което има Годеч, една от нашите забележителности. Не знам ти дали си ходила? Ходила съм, много е красиво наистина и е уникален манастир. Уникален манастир, да, и самата природа около него е красива. Ти ме питаш това, което са казали двамата духовници, ние ги чухме и преди малко, записах ти по телефона през седмицата. Но всъщност главната причина да няма все още монах е тази, че района долу е много труден. Ти самата си видяла, че мястото, обстановката и самото стигане до Светата обител е много сложно, много трудно, никак не е удобно. Знаеш, през тези скали се стига, не всеки човек, по-възрастен човек, мъж, жена, няма как да достигне до манастира. И не само, разбира се, това, липсата на вода, липсата на всякакви условия за живот. Сега знам, че отскоро всъщност вече има и ток. От общината ме увериха, че скоро така известен период вече има ток, но мисля, че токът не е достатъчен, за да живееш като хората в 21 век. Така че главната причина е това тежкия район, който е в манастира. Дори Андрей Касабов, който е секретар на Софийската митрополия, сподели, че отец Кирил, който почина, гърдите са просмукали студен, влажен въздух, влагата, която е било там и заради това човека е починал. Разбира се, имал и някакви проблеми с сърцето, но той е допринело. Ти ме питаш защо се стигна до търсенето на монах. Разбира се, това е заради смъртта на отец Кирил, който прекара около 2-3 месеца. От лятото е тук. По думите на отец Ангел Ангелов, също от Софийската митрополия, той каза, че това е бил перфектен човек, перфектен отец, който за съжаление е починал, отишъл в манастира с много любов. И според мен наистина човек, който трябва да отиде в Разбойшкия манастир, който ще бъде изпратен, трябва с много любов да се отнася към това място, за да го съхраним. Преди обаче отец Кирил, долу бе отец Иван Захариев. Много добре знаеш за тези скандали, които се разразиха и заради публикации във вестника, но нека да оставим скандалите на страна. Отец Иван всъщност се върна в Лопушанският манастир, Архангел Михаил, и в момента Разбойшкият манастир е без свещеник. Сега знам от достоверен източник, че отец Тодор се е качвал няколко пъти да води служби в скалната черква, но след като няма постоянно човек долу, нещата не се получават. Може ли манастира да остане без човек? Да, това е интересен въпрос, дали манастирът, ако не бъде намерен монах, да остане така без никой да няма в него. Всъщност Андрей Касабов каза, че са водили преговори с Иво от манастира Свети Дух и с монахът, който е в Чепърленският манастир, да ходи от време на време в Разбойшкият манастир, да наблюдава какво се случва там и да го отваря за посетители. Но според мен това не е начинът, защото много добре знаеш, не се ли живее в една къща, не се ли живее в манастир, няма ли човек, нещата отиват към разруха. В процес на търсене са търсят човек, дори самият патриарх е казал, вие предложете човек. Истината, всъщност другият проблем, който споделиха от Софийската митрополия, е, че в България няма монаси.
Добре, благодаря ти за коментара и ще продължим да следим темата. Да, ще продължим да следим темата. И аз ти благодаря. На 2 декември се проведе дегустация на вино, на която бяха представени, опитани и оценени 12 вида вина, произведени от Годечени. Това е първата дегустация, организирана от местни производители на вино, които искат да го превърнат в традиция. Покрай изборите всички видни сгради и места се превърнаха в килим от плакати от кандидат-кметове и общински съветници. За плакатната война ви разказваме в следващото видео. Плакатната война. Всички се сблъскваме с нея през последните години, в които наследниците на бай Ганьо правят избори. Драскат, оплюват, късат и игнорират. Партиите дават луди пари за нови плакати и ето пак. В среднощните доби върлуват платени симпатизанти. Това, ако не беше жалко, щеше да е смешно. Та нима Негово Величество избирателят ще се повлияе от това, кой кого нацакал в късането. Той е интелигентен и вече му поумръзна да му натрапват вандалските способности на тоя или оня щаб. След нощните акции прави впечатление, че всичко става заринато в буклук. Но ще поживеем, ще видим, както казват руснаците. Продължаваме с едно интервю. Ще ви покажем втора част на интервюто с Найден Каралеев по темата за водата и изборите в Годеч. Гледайте! А важно е да кажем ВиК Годеч. В случая има ли вина? ВиК има вина до толкова, доколкото е стар водопровода от Черна. Само за това. Само за това са техническите параметри по поддържането им от страна на ВиК. Другата вина, така, в кавички, може да я отнесеме към качеството на водата от Черна. Преди 20 години беше унищожена нашата пречиствателна станция в Янкевица. Кое я унищожи? Местни политически величен, през този период не съм бил в България, не мога точно да цитирам хората. Но тогава беше начало на промените в страната и преко в нашата община. Тогава се изгребаха стотици кубици филтриращ пясък и не се възстанови. Нивото на водата в местните картажи, както Молак, както Топлица, както Злидол е понижено. Част от водата се губи. И при този недоимък на вода, той е под 50%. Преди години, по инициативата на доктор Константинов, беше направена изследване независимо от обикновена чешма в едно домакинство. Тя се повтори тази проба и доказа, че тя не е годна дори и за миене, но ние продължаваме да си я пием. Всички страни погледнато, проблема с водата е много голям. Основен проблем за общината сега е водата. Ти докъде смяташ да стигнеш с твоите инициативи? Тя не е само моя, тя е на едно... Кой получаваш подкрепа? Получавам подкрепа от абсолютно всички жители на град Годеч. Продължава нашата подписка. Тя е по инициатива на активни членове на нашата община. До сега сме събрали към 800 подписа. Подписката продължава. Ние няма да спреме и ще се обърнем първо законно към Министерството на околната страна,
през който е минал овоза за канала на Петроха. Да подкрепят тази наша инициатива с подписите. А пък управляващите на по-горно ниво нека си помислят да не превръщат нашия район в пустиня. Утре е много специален ден за Лидия Йосифова от община Годеч. Елегантната дама ще отпразнува рождения си ден на 11 декември. Ние от седмицата поздравяваме общинския служител и приятел със следващото видео. Като че ли младостта е заложена в гените й. Въпреки че е прескочила 50-те, Лидия Йосифова изглежда с 10 години по-млада, жизнена, пълноценна и много елегантна. На Запад казват, че до 50 години човек гради, ражда, развива се, а след това започва да живее. В живота си Лидия е видяла от всичко по-малко – радост и мъка, щастие и страдание. Рожденничката има един син и една дъщеря, които обича с цялото си сърце. Внуците също са голямата й любов. Лидия Йосифова работи в община Годеч, старши специалист, търговия и туризъм. Пожелаваме и много здраве и късмет. Пожелаваме и го с цялата отговорност на верен приятел. Но и пожелаваме и още нещо. Винаги да има нови мечти, към които да се стреми. Пожелаваме и го от сърце. Честит рожден ден! Трябва ли да залагаме на българските имена и трудно ли се гледа едно дете, разказва специалният ни гост Тервел Пулев. На кого сте кръстени? Има ли някой друг от семейството, който носи така тези имена или просто на тези двама ханове, хан Кубрат и хан Тервел? Да, значи инициативата е на баща ми, на Венко Пулев, защото той е историк и е абсолютен националист. Това ни го е предал и на нас, нали, най-малкото чрез тия имена. Ние се гордеем с тях, ние също сме националисти и обичаме България. Не сме расисти в никакъв случай. Ние, примерно в националния отбор или въобще в другите клубни отбори ни се е налагало да общуваме с момчета от малцинствата, било то турци или роми. Това въобще не ни е пречило никога на комуникацията. Напротив, има си хора и хора. Има роми, които са много по-свестни от българите и обратното. Искам да кажа на всички жени, че няма нищо сложно в това се гледа на дете. Аз си го гледам, когато съм в България, когато съм свободен. Изцяло си го гледам. Това да се смени един памперс или да го нахраниш детето и да го измиеш, абсолютно нищо физически няма сложно в това. Да не се тупат по гърдите, че кой знае какво са направили. Просто си гледат децата и това и да не изместват ролята на мъжа и обратното. Към края на седмицата заваля първият сняг. Завършваме с следващата зимна картина. Бъдете с нас и следващата събота и не забравяйте да участвате в нашата коледна игра.